Здравейте, днеска сме в Ингулщад, къде? В града на Ауди. И насякъде има Аудита. Е, тук в тази арена на ден се издават горе-долу около 300 автомобила. Само от тук. 300 автомобила, ето някой идва. Тук се паркират, идваш и си я взимаш. Чисто нова или върната. Продават се годишно от това място над 70 000. И тук е показано новите технологии. Електричките им викат Getron. И тук са описани коя колко харчи. Q7, 2 на 100. Дизел. Бензин 1,8, 1,6 на 100. 4,4, 3 на 100. CNG. Мале, много економично е. За да си купим кола от шоурума, първо трябва да си я изберем. И затова къде отиваме? В шоурума да видим новите коли. Имаме две зали с Аудита. В едната са представени по-малките модели, в другата по-големите. Ето ви го. RS3. 2.5 TFSI, S-Tronic, 54600. 75 000 е изложбения експонат. 300 кВт, 1,5 тона и му дава 12 на 100. Тия малко по-малко лъжа да ви кажа. И може си натоварите децата си ги возите. За всички дами. Следващото моделче Q2. Муцуната прилича на умалена Q7. Нали? Фаровете вече се постараха и най-накрая светът. 2000 TFSI, 35 000 евро почваме. Модела, разбира се, знаеме като го набутаме с екстри, 50 000 евро. 190 коня. Дават му 8 на 100. Почваме да порастваме Q3. Всъщност Q3-ката не отговаря на X3-ката. Всъщност Q5-ката отговаря на X3-ката. А Q3-ката не знам вече на какво отговаря. Те ги объркаха жестоко. Я да видим сега тук. Q3 41 000 на 60 000. 220 коня. Ами то дали си заслужава? По-скоро Q2-ката е малък автомобил, Quattro, леко подигнат, докато Q3-ката е смалена малка джипка. Смалена Q5-ца. Имаме вече достатъчно голям багажник. Повечко място. И работи. За сега, нали е ново. И отиваме към топ флагманта. Тук няма какво да кажем. SQ5. С теглич, да си теглиш джетчето. Или комшията, ако е закъсал. Обаче, гледайте какво става, нямаме гарнета. Нямаме теглич. Сгаваем. Малко по-скъпо от Q3-то. 65 000 евро, 3000 TFSI. 354 конски сили, 20 единици, обаче модела е 88 евра. Опа. И на него 11 на 100. Значи може, крайна сметка, една кюпетица, може и една RS-тройка. Сега ще отидем в другото хале да видим и там какво има. Добре, с коя да почнем са? Ще почнем с S5-ичка.
Новия модел вече на всички Audi-та е променен в муцуната. Седи леко свлечена и изтеглена напред. S5 Cabrio. Точно като нормалната петица си е, и някакси много странно отгоре са сложили тавана кабриолета, което ми е интересно. 3000 TFSI, 68 000 евро, експоната е 90 000 евро, 354 коня, явно този мотор доста го монтират. 10 на 100, дали? Айде сега, ще видиме RS тройката. Само че тази RS тройка е седанова. Мишо Сиво, ако си спомняте едно време на ТТ-то с черно. Чичо Гошо директно се запътва и седа в нея. Петкива ги карат, бе, деловци. RS3. Искам да ви кажа, че въобще не е толкова скъп. 2.5 TFSI, 56 000 евро, 75 експоната. 20 евро нагоре за екстри, добре ли е? 20 000 евро. Волана, освен че е с червени шелове, и тук вече е с алкантара. Така че с мазните ръце, докато ядете баничка, не се пипа. Тази кола е S4. Няма нищо общо с тази кола RS4. Така че не си мислете, че този модел S4 има нещо общо с RS4. Avant 2009 TFSI. 450 коня, 80 евро почват нещата, 120 000 евро цена на експоната. Сега ще трябва да отворим вратата. Карбонови огледала. Е, това пожелавам. Всяка сутрин като отивате на работа, ви го пожелавам да го виждате. На 82 км да и да пише RS4. Скоростния лос е в друга форма и вид. Таблото също, като на самолет. Ето изложена A4 Getron. Какво имаме тук? 2000 TFSI, 170 конски сили, 64 000 евро. И му дават, искам да видите, 5 на 100 градско, 3.5 извън градско. Клас A+. Къде отиваме сега? Сега отиваме да ви покажем А8-цата. Новия модел A8L. 5.5 TFSI Quattro. конски сили, 97 евро, 150 евро цена. Дава ти 10 на 100, 2,2 тона. Отпред муцуната леко наподобява старата, само че отстрани е доста по-дълга и задницата леко по-различна. Задницата обаче прилича или на Hyundai Grandeur, или на седмица. Не знам, вие ще ми кажете на какво ви прилича. Странно е. Докато свикнем с нея, ще ни трябва време. Но в България бързо свикваме, защото абсолютно такива ще има по улицата, ама колкото пожелаете. И всичко е в сензори. Датчик 1, датчик 2, камера, друг датчик. Всичко е в датчици. Тук имаме истинско дърво. Двама шофьора му да имате. Или ти женати, или двама шофьори. Само леко докосвате и вратата се отваря. Не е нужно да дърпате. Направили са го хората.
и огромен багажник. Старата държач на Audi, дето се чупеше. Цял кит, тук набор с неща, дето няма да ползват. Имам огромен багажник. Дано са го направили вече да не се разваля. И къде отиваме сега? Отиваме за десерт при много сериозен автомобил. Не е това. Тая дет ми хареса е рестройката. Гледайте са. Audi R8 V10 Plus. Вече стана газарийка плюс. Или по-долу е карбонов. Та да могат да го изплющите в бордюра, да ви се получи с лекота. И много интересно започваме. Audi R8 Plus V10 5.2 Quattro e-tronic 207 и 500. Почва да ми вибрира камерата. Толс екстрите 231 000. Ептен почва да ми играе камерата. 18/100. Вече не лъжат. Тон 770, 610 коня. Значи, като имаш пари, няма си купиш R8-мите. Ще си купиш R8 Plus. Нали, да мога да си малко повече от другите. Защото иначе толкова малко да си не е готино. Карбон, ама истински, не налепен. Тук чак за качалка има нещо да си закачиш. Да, над кавър. Е тия, като тръгнеш да се обръщаш по таван и изкачаш. Е така. За да може да те предпази тиквата. Пожелавам абсолютно на всички, ако може, по една е такава да подарите на жена си, дето се вика за 8 март. Ачу ме Господ. И от време на време да ви дава кръгче. Интересното при този автомобил е окачването. Това окачване е толкова сериозно и затова колата е скъпа, защото можете да я направите да вози почти като А8-ца. Сега тая плюса не я знам колко е стегната, но нормалната А8-ца с хубавото окачване, скъпата версия, може да направите така, че да вози супер комфортно. Може така да я ограничите, че по никакъв начин да не ви друса, треска, гърми, трещи, да я карате леко и спокойно. Имате си преден капак да си качвате багажа. Багажа стои ето тук. Това е положението. Толкова багаж. Имате си и сакче. Това беше разходката в магазина на Audi. Как мога да си го купите, да се разходите, да ги видите, да ги прегледате, да ги пипнете и да ги докоснете. Аз не знам тук та дали може на газ, бе. Там видяхме една. Може и пък и да може. Те да я знам. Та белата. Китайката само си го вземе и да си го пробва на газ. Аре!